Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 6 ноември 2023 година, ще ви разкажа в нашите традиционни рубрики. Дори и всемогъщия султан Сюлейман Кануни си тръгва от този живот с празни ръце, казва османския владетел Сюлейман Великолепни. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите едно нацистско правителство в една черноморска нацистка държава. А втория ми въпрос е към вас, нашите зрители. С какво са пълни ръцете на българските политици от управлението на сглобката? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям ефрейтор Евгений Кирицев. Ефрейтор Евгений Кирицев открил вражески укрепления, артилерийски позиции и личен състав, който обстрелва с минохвъргачки техния участък от трасето. Подразделението на Кирицев атакувало и унищожило картечно гнездо на националистите, една бойна бронирана машина, две минохвъргачки и повече от 10 бойци. Останалият противник се оттеглял, изоставяйки оръжието и боеприпасите си. Какво се случи по фронтовете на Украина на 6 ноември 2023 година? В Херсонско-Кримското направление украинските въоръжени сили действаха в района на Кринки. Руската артилерия обстреля Белозерка, Херсон, Садавое, Токаревка, Лвово, Козацкое, Красни маяк, Републиканец и Качкаровка. В Запорожско направление въоръжените сили на Руската федерация се активизираха, атакувайки в районите на Пятихатки, Копани, Работино и Вербавое. Артилерията им обстреля Каменское, Малая Такмачка, Голяй поле, Красное и Полтавка. В Угледарския участък руските войски успяха да достигнат Старомайорское от югозапад. Отделно те контратакуваха от към заветно желание. Руската артилерия обстреля Благодатно, Оръжайно, Залатаяне, Причистовка и Угледар. Украинците обстреляха Приютно, Заветно желание, Старо Млиновка и Николское. На Донецкия фронт руските войски проведоха настъпателни действия при Ново Михайловка в Маринка, близо до Първомайское, на южните подходи към Авдеевка и близо до Степное. Отчитаме и техен опит за настъпление при Южное. Руските въоръжени сили обстреляха Парасковиевка, Победа, Георгиевка, град Красногоровка, Нетайлово, Тоненкое, Бердичи, Керамик, Александропол, Сухая Балка и Нью-Йорк. В Купенско направление загубите са до 135 военнослужащи, две бойни бронирани машини и три пикапа. В Краснолиманско направление загубите са до 100 военнослужащи, 4 бойни бронирани машини, 5 автомобила и оръдия Д-30. В Донецко направление загубите са до 220 военнослужащи, две бойни бронирани машини и 3 автомобила. В Южно Донецко направление загубите са до 115 военнослужащи и 2 автомобила. В Запорожско направление загубите са до 160 военнослужащи, 3 автомобила, както и артилерийска система М777. В Херсонско направление загубите са до 130 военнослужащи, 3 автомобила, артилерийска система М777, гаубица Д-20 и 3 оръдия Д-30. Оперативно-тактическата и армейската авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха места за съхранение на безпилотни катери, авиационни боеприпаси, жива сила и военна техника в 117 района. Унищожени са още две ракети «Хаймарс» и 23 безпилотни летателни апарати. И от интересното, китайската инициатива «Един пояс, един път» даде тласък на напредъка на науката и технологиите в голяма част от глобалния юг. Огромните инвестиции на Китай несъмнено се превърнаха в източник на укрепване на отношенията на добра воля на Китай с много страни, които ценят мегапроекта «Един пояс, един път» повече, отколкото им диктува досегашната западна концепция. Шри-Ланка, Пакистан, Аржентина, Чили и Кения. Списъка обхваща десетки страни, които са приели помощ от Китай. Проектът ще постави основата за икономическо развитие и ще помогне в борбата с бедността в страните от глобалния юг. И всичко това ще се случи без участието на Запада. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 6 ноември 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.